Last year. Добър вечер! През следващото денонощие през страната ще премине студен фронт. Ще бъде ветровито, с валежи от дъжд на места интензивни. This year. Добър вечер! Пролетта най-сетне ще ни зарадва с хубаво време. Очаква ни слънчев Великден и празничната атмосфера вече се усеща в цялата страна. Цветен покрив от чадъри покри главната улица в Благоевград. За дни те се превърнаха в атракцията на града, която създава неповторимо настроение. Утре чадъри няма да са ни необходими, защото още тази нощ облаците ще намалеят и през деня вече ще е предимно слънчево. Ще е почти тихо. В източна България все още ще духа умерен северен вятър, който до края на деня ще отслабне. Максималните температури ще са между 11 и 16 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. И в планините денят ще е слънчев, но там все още ще се усеща вятър. Ще бъде умерен от североизток. Дневната температура на 1200 метра ще е 4, а на 2000 метра около минус 3 градуса. На целия Балкански полуостров настъпва подобрение на времето. Утре ще бъде предимно слънчево и температурите ще се повишат. Дневните ще са между 11 и 20 градуса. И над Западна и Централна Европа ще се затопли и температурите почти навсякъде ще надвишават 20 градуса. Значително по-ниски ще са над източната част от континента. Слаби превалявания от дъжд ще има над Пиринейския полуостров. В северните части на Скандинавския полуостров и в европейска Русия ще вали дъжд и сняг. В останалата по-голяма част от континента ще е сухо и слънчево. У нас предстоят празнични дни със слънчево време и приятни температури. В събота слънцето ще е най-щедро. Максималните стойности ще са между 15 и 20 градуса. Вятърът ще стихне. В неделя и понеделник също ще преобладава слънчево време, но ще има и временни увеличения на облачността. В понеделник не е изключено в западните райони слабо да превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!